И здравейте хора, днес играем сам с Скрилекс Double Kill ли беше? Не. Аз съм Ганстер БГ. Защо? И в момента се опитваме да гепим танк. Но не успяваме много. Много не успяваме, хора. Което е гадното. Хора мора. Еми да. Еге. Ме ми крашна пайрат. Оп, не ми крашна. Аз отивам на Сафотоне 2. Хубаво, аз идвам я сам. Ела се качиш в таксито. Идвам. Тунинговано такси. Хубаво, идвам. Саватуне 2, нали? Ето. Ето. Мецафон файтъра. Абе, леко бе! Мъгни се бе! Мръдни малко! Уби ме бе! Мръдна. Мръдна си, ти ме уби направо. Ти искаше да мръдна. Те направо ме убиха, не че мръдна, ме убиха ме направо. Някой ме уби. Да, ти ме уби. Ще те убия. Абе, какво правиш, бе? Колата ли е така? Сафатуна едно ли е? Дум. Бам. Бум. Пак е Това на проблем, единицата. кой е това тънинговано такси и го направо мръх. Пак танк. И няма никой в него. Ола. Искаш? Ола. Взех си танчето. Верно ли бе? И си пътувам с него. Къде? What the fuck, къде си бе? Пътувам? С такси или с кога? Мънге. Вътре от това колко коли има. Ау, да, сколько мога. Не знам къде си, не знам къде си, не знам къде си. О, боже, газ към тебе. Аз съм на единицата без танк, защото си го гръмнах. Ода. Оде. Ай, качи се. Вземи си малко и аз да си взема. Пък! О, ти гърмиш, бе! Що я гърмиш? Спукай гумите, давай по гумите. О, аз почти нямам патрон. Постави я колата. Аз ще гръмна в резерваш. Тя не се отказа, тази кола е гадна. Да, сама. И накъде? Чакай, има! Шанко. И както виждате, той не иска да спре. Чакай, че тази кола малко тук-таме. Тук-таме, да. Аз нали го чуках. Вътре ли си? Вътре съм. Баба. И да се играе епичната забивка. Дай да го видим. Бум. Ще заби като... Давай тука! Давай тука.
Абе бе, това возилно моста. Купър. Давай. О, слабо. Давай, ще ме направя на това едно меле. Отида надолу. Къщата! Добре съм. Добре, щом си добре. Добре съм. Опак! Поне не умре. Она бричка си е за мен. Тандърмен. Бричка. Не? Чао! Фък! Ох. Кой се фъкиш, бе? Ще намеря, няма избягаш от мене, бе. И това беше от нас, хора. Не забравяйте да се абонирате за мен и айчо.